Основно училище Свети Кирил и Методий, село Драгичево. По традиция, всяка година на 13-14 януари ученици от основно училище Свети Кирил и Методий, село Драгичево, обикалят всички къщи, както и училището, благославяйки всички с наричания за здраве, щастие, изобилие и късмет. В младежкото маскарадно дефиле Сурвакариада Перник 2025 година основно училище Свети Кирил и Методий, село Драгичево, взема участие с група ученици от началните и прогимназиалните класове. Тяхната хореография е свързана с обичая сватба, характеризиран за село Драгичево и околността, при който децата влизат в ролите на младоженец, поп, кумове, свекър и свекърва, баба и дядо. Мечкарят с мечката, медицинското лице, което проверява състоянието на мечката след борбата и с младоженеца. Звънчарите и болюкбашията също са важна част от сурвакарската игра. Те са облечени в костюми от нарязани ленти, а на главите си носят страховити маски и ликове. Именно тяхна задача е да прогонят злото и да върнат светлината в живота ни. С звън на чанове и звънци кукерите заглушават злите думи и помисли, а с силата на словото и наричането довеждат благоденствие и щастието в бъдещите дни на новата година. Хей, моми и момци, стари и млади, братя и сестри, и да е празник, венчавка се задава. Преди това обаче трябва младоженеца да докаже своето мъжество. Години наред мъжете от нашия род показват своята сила и смелост в борба с едно от най-свирепите създания в горите ни, а именно мечката. Да видим сега и нашия син годен ли е. Годен е, нали е наш? Бре, че е силно това момче. Няма спор. Венчавка ще има, гощавка се задава. Айде по-пела ги венчаш младоженците. Боже, честити Създателю наш, дай благословието си на тези двама млади. Дай на тях и на всички в рода им здраве, щастие и мирен живот. Господи, Създателю наш, със слава и чест ги венчай. Амин. Хайде сега булката да поведе едно кръшно българско хоро. Хай на здраве и със здраве!
Шарли я любиш, де не мъри пък боса ходиш, де не мъри остави него, де не мъри залюби мене. Де не мъри аз ще ти купя, де не мъри коланко при мен, де не мъри ти да го носиш, де не мъри аз да те гледам. Де не мъри аз ще ти купя, де не мъри местни павуци, де не мъри ти да ги носиш, де не мъри аз да те гледам. Много ви благодарим! Благодарим ви, село Драгичево!